Пичове, това е трета част на квиз, които отговарям на въпроси. Почвам с култура, първи въпрос. Коя от изброените е една от основните съставки на лазанята? Магданоз, зеле, тънко тесто, ориз, тънко тесто в случая. Така. С култура. Според гръцката митология, кой е единствената характеристика на циклопите? Три очи, 1,80 височина, едно око, 6 ръце, едно око. За сега сравнително лесни въпроси, ама нататък стават лудница. Кое е растение на снимката? Слънчоглед, разбира се. Така, от природа въпроси. Кое животно е на снимката? Лос, мечка, кенгуру, елен. Кенгуру. Още един от природа. Кой е единственият обозание, който може да лети? Гарванов, Пагала, Прилеп, Штъркел. Така, продължаваме с природа. Кое е цветето на снимката? Естествено, че роза. Така, продължаваме с култура. Кой художник рисува прочутото произведение Страшния съд? Питър Пол, Рубенс, Микеланджело, Джон Костебъл. Тук не знам. Ползваме Жокер. Микеланджело е било. Добре. Продължаваме с култура. Обекта на снимката представлява религиозен символ на коя вяра? Християнство, естествено. Кръста е символ на християнството. От коя страна идва думата мафия? Мексико, Италия, Франция, Канада. Би трябвало да е от Италия. Да.